Не си купувай Golf 8, докато не изгледаш това видео. Получаваш двойка TDI с 200 конски сили, лъскава емблема на Volkswagen, IQ LED фарове, които имаме масаж на седалката на шофьора. Това е единствената в Европа. Когато натиснеш спирачката, се включва и таблото. Получаваш ключ, който всъщност не ти трябва. На него има 3 опции и те са за заключване, отключване и отваряне на багажника. Деветстепенна автоматична скоростна кутия с спортни режими. Неутрална. Имаш ръчна спирачка, която е просто копче. Имаш самата конзола, която е инсталирана. Ето тук е взета от Lamborghini Aventador, тъй като те са едно крило. Тук самата опция за паркинг, когато паркираш или изгасваш колата, и спорт, които са за отключване на максималната мощност на колата, защото колата е необикновен модел, не е GTE, но просто е направена за Корея, за да може да се покаже на самите корейци какво е самата кола Volkswagen. И тук се включват и изключват фаровете от Mode. Даваш голям LED дисплей. Също така колата е на 11 000 км и 600. Имаш интерактивен волан, който има различни функции. Получаваш меню, което е изчистено и футуристично. Имаме страхотна задна камера, която показва на къде отива самия волан, колко се е изкривил, колко не се. Когато се завърти волана, се изкривява и линията и се получава перфектно навигиране в този Volkswagen. Ето тук се включват и аварийките. Ето къде се показват. Имаме бутони, имаме малки перца. Когато се изгаси колата, виждаме този поздрав за довиждане. IQ LED фарове отзад. Красиви джанти. Ако имате желание да я закупите, колата се продава. Пишете ми в коментарите и ме последвайте за още такива интересни ревюта на готини коли, които се продават, са единствени в България.